Грабър! Идвай веднага тук, ти тъптаралеш! Да, какво искаш, кралю? Искам да ми кажеш как мислиш да се отмъстим на понитата? Ама аз как да знам? Ти си най-могъщия крал. Ти трябва да знаеш. Значи чакаш от мен да зная, но аз не знам, зато те питам теб. Ами, добре. Нека да малко да помисля. Да, сетих се. Трябва да направим армия. Да се намерим армия. Да, армия. Сещам се за най-могъщата, за моята могъща армия от бурните същества, докато понитата ни ми я отнеха и всичките станаха добри. Да, това беше много лошо, но чуй ме. Може да се намерим нова армия. Да, това ще е много добре, но откъде? Хей! Кои сте вие? Аз съм Гръбър и това е моят могъщ крал, краля Буря. Да, аз съм краля Буря и всички се страхуват от мен. Да бе, аз не се страхувам от теб. Сериозно? Да, аз най-много се страхувам от ветеринарния лекар. Сериозно? Ти се страхуваш от ветеринарния лекар? Да, от ветеринарния лекар се страхувам. Да, чакай. Чакай малко. Ти да не си Гарфилд, това ти ли си? Да, ти Гръбър, това ти ли си? Да, ние сме. Това съм аз. Омага. Ние не сме се виждали отдавна. Да, не мога да повярвам, че сме се виждали отдавна. Да. Ние последно се видяхме в училище. Да, това е вярно. Ние в училище се видяхме. И последно, и аз даже, и между другото, аз гледах този филм. И той беше много готин. Благодаря. Хората, които го направиха, много се постараха да го направят добър. И както, и само да знаеш, че критиците много са го мразят. Това е зле. Това е наистина зле. Трябва да го оправят той нещо. Да. Хей! Гръбър! Фокусирай се! Трябва да направим армия! Да, Гарфилд, ще изчуме. Може ли, ти знаеш ли откъде може да намерим армия? По-скоро да, но за какво ви трябва армия? За да се отмъстим на понитата. Ами, по-скоро мога да ви помогна с това. Добре, как може да ми помогнеш? Ами, аз знам начин как да намеря армия, но и плюс това злодеите са силни, но ще трябва да ми се отплатите после. Да, но по какъв начин? С лазаня. С лазаня? Аз обичам лазаня. Да, аз също обичам лазаня. Кралю, ти обичаш ли лазаня? Не, аз мразя лазаня! Защо? Ти някога опитал ли си лазаня? Не, разбира се, че не. Как знаеш, че я мразиш? Знам. Аз мразя лазаня, защото никога не съм я опитвал. Това даже няма никаква логика, но нека да продължиме. Добре, Гарфилд. И плюс това, вие забрахте да видите чашата ми. Това е най-новата ми чаша. С мен, баща ми и Оди. Да, много готина чаша, но нека да се фокусираме първо на това, на нашите проблеми с армията ни. Сега, можеш ли да ни кажеш откъде ще намерим армията? Ами, аз познавам едни злодеи, даже ако искате и аз мога да съм част от армията ви. Сериозно? Ти ще си част от армията ни? Да, разбира се, аз съм, нали сме стари приятели от училище, да. Да, кралю, ти съгласен ли си Гарфилд да е от армията ни? Да, разбира се, колкото повече хора са от армията ни, толкова по-добре. И дали в този случай котки, но както и да е. Нека да продължаваме. Гарфилд, става ли да донесеш злодеите? Да, той е най-лесната работа, мога да ги донеса и сега даже. Благодаря ти, Гарфилд.